Пътуването към Германия започва, днеска е понеделник. Как на колегите, като им кажа, че отиваме в Германия на седмицата, ми като приятна почивка. Да, тръгваме понеделник, защото на Мастърса сряда е така наречения сетъп и падок дей. Деня, в който се разпъват боксове, правят се брифинги, говорят се там и се теглят лукуми. Четвъртък, петък и събота се кара. И защото това пътешествие е двудневно в посока. С преспиване. С преспиване. Започваме от понеделник. Никола не можа да дойде, но Стефчо ще го замени по най-добрия възможен начин. Надявам се достоен за Нямам никакви съмнения. Аз съм чул, че колкото по-добър е пилота, спотъра, толкова по-зле кара другия. Да аз като не мога карам и надявам се да 100 точки на квалификация. Стефчо не мога да кара. Казали сте? Да, и ще ти предам всичките ми знания. Като къде да паркираме буса и къде ще ядем дюнери в Германия. Той Веско ще помага там. Веско ще помага с дюнерите, да. Зареждаме от най-доброто и продължаваме напред. Те вече ни знаят тук. Жената ми вика, пак ли сте ви? Това сме ние, да. Аз мисля, че влизам вътре, че ми е много жега. Да, едно грубо 45 градуса е късно. Да. Его 99. Високите ги сменя много бързо. Да, ето явно влизам в някакъв спорт. The roundabout onto Varianta Okolaitori Municipalui Karansibis. Continue on Varianta Okolaitori Municipalui Karansibis for 7 kilometers. Ти за квалификация ли ще я караш тази гума? На 0,8 да ги правя какво? Аре, бе. Колко е до Унгария, бе? Няма много. Доживяхме, брат. Drift Masters Qualifying Briefing. И ще е някакъв таймтейбъл нещо или не? Сега ще стигна, това е много дълго, първи, това е 40 страници. Какво? 37 страници. Кога? Ще да слуша дисела на Initiation. В зоната ли? В зоната. То така идва по принцип. Миналото, като гледах 2023, те казаха, че 3 meters before и 3 meters after цялата зона беше дисел, сещаш си? А сега искат ранна газ. Има и това за светофара. Ти това знаеш ли? Ти нали си на лазер, като на драга. И в момента, в който светне жълто, имаш секунда и половина да освободиш клетката лазера. Любимата част на Петю, брат. Drifting is a non-contact sport. Any contact may result in penalties. A light rub is allowed. Системата им е хубава, където ако потънеш в зоната, не ти отнемат точки реално. И ти започваш с 100 точки, нали? Ако потъваш в зоните, не ти отнемат точки. Ако вземеш с една гума е минус 1, ако я вземеш по линията е минус 3, ако не я доближиш е минус 8 и ако я помериш отдалече, нямаш точки за зоната. Все се става разбито, ама е готино, защото пък имаш прозрачност. Ще ми е готино на първите 1, 2, 3 ръна да не хващаш дълбоко зоните. Да могат да се починат момчетата малко. Ние отиваме да се видим с колегите. Надявам се да му оставим едни полоски. Да му оставим една картичка. Сега тук виж какво готино става кварталчето. Сабери се, бабо. Ебахме майката на хубавата сутрин на хората, брат. Те отидат за кафе, брат. Нема, брат. Полицейския бус с село. Мръднете 6 тона сме, мърдай! Are we gonna die? 50-50. По-вляво е май по-ниско. 50 санта има отгоре, човек, давай. Мина, давай. Тук сме в покрайните на Будапеща да смениме двете гуми. Намерих новия бияж, брат. Мисля направо да го пазарим за чизбартер. А, Чичо, ради? Това моля го закачиш и него да го носим. Дай въжете. Подай му муниции с теб. Да, той си има според мен. Взел съм 762, брат.
че ако някой ни дразни в питовете. Аз си гарантирам, че Джам Дин Няма такава кутия. Как кутия? Те са Ники, я прибери как е ме патрани. Какво каза, че искаш да ти направя? Напиши АКБ. Отваряш гап, ще загубим проксимите, брат. Ще прокси. Сега че го съберем това в стената. То тирджията му видех тахографа, брат, на колко часа е. Леко, бе, ще те бия, бе! Аре, тръгни, бе! За да знаете, сме българи, трябва да се планешки джамове и е така, брат. Пардировки, брат. Имате ли ягоди за браме? Kasse, so viel Bass, dass sich die Nachbarn beschweren. Baby kann twerken und Spagat, aber hat Schach nie gelernt. Dafür die MX schneeweiß und ihre Knöchel so braun. Ich nehm vom Ecstasy die Hälfte und dann fress ich sie auf. Ey BBL, ich bin Fan, finde auch Tattoos ganz geil. Schicke sie unter die Dusche und bleib im Bett, ich bin high. Hat neue Felgen bestellt, Digga, je größer der Kofferraum, desto doller die Box. Box. Baby, dance auf den Beat. Wir rollen mit dem Bass über den Kiez. Du kriegst aus dem Fenster das Sweet. Geld verdiene mit Ecstasy. Кажи ми бакърни нема. Тук само да карам момчетата от квартала, брат. Тая, виж къде тира какво има, гледай. Бах ти тентата, брат. Дали не сме от дъното, брат? Що сме в жмела, бе, брат. Шумела? Durch die Subwoofer-Boxen vibriert, damit ihr Booty so Kartonzen wie die Hemmung verliert. Падок Дей. Падок Дей, да. И тръгнахме преди 9 дни от София. Гена Нисана му се подава Еделброк, хора. Чай го вира сега този Мустанг. И кой го гледаш? Какво толкова го хвалят, кажа? Да. Кой го хвали? Стария се едно яко назад. Ма много кембър има, бе. Мислих, че е значително по-голям на живо. И аз намислих, че е по-голям. Пепи не е толкова дълго, братле. Не е толкова дълго. Виж къде е линията. Да. Аз два ентрито на сето, брат. Никъде нямаше усетим чувство, че е 300 метра. А то гледай какво е, то му го практичам. Гледай, багер, ще иска децата да си играят. Ако не стане с потването, брат. Пепи, ако трябва да си изкопае канал, че нещо, брат. Ама свиква му, а? Окей, да се насочим към дрифта. Отиваме до нашия стар приятел Акоко. Oh, my friend! It's a rough season. Yes. Once again, life is harsh on you. With the Drift Master stuff, It's very good. it's the highest level, you know. You have to be here. On the wall, yeah. They can measure the 10 centimeters where your tire is in the box. You have to be Precise. Yeah, I see the dropout boxes. I mean, you get 85 points and you're on the edge of falling out zone in Finland, Latvia. The first 25 drivers were over 90. Yeah. This is considered an easy track, so Oh, everybody's going to be high. The organization is unbelievable. If they come to a race and there is an earthquake and a building fall down, they have a solution about it. yeah. They have solution for everything. Yeah, for every they're situation. prepared. It's not possible to do it the way that I do it. I close my shop to go to Dreammaster, and as soon as we finish, I go back to work. So no time to test or prepare or something. So every change I do it on the race, and you have maybe 6 laps for a practice. Yeah, Even if it's you have the cars same or with me, you know, running the business. You have to prepare your life. Either you are going to work 6 months before Dreammaster, and then work has to work by itself, Yeah. and you focus on this one, or it's not possible. Yeah. На ног има някакъв пили нещо, брат. Ама, Това стой колко е това, брат? виж и кулера, бе, човек. Това е парно. Това е парно от панелка, брат. Тия не са нормални, бе. И вече сме в полската зона, брат. Това сме ние, брат. Да. Викнал съм аверите, брат. О, VSKF, брат. This what boys like. This what men like. Ей, джанти за 20 бона, брат. Ей, ще нахраните, тук. Те ремонтират и те тук на место. Аз съдкам, само ти не си работиш по колата в момента. Майко мила. Колата, виж, гледай как изглежда колата. Може би на първия кръг са чисти, брат. Долната част е тежко елдет. Виж, там е имало аджъстменти. Черния мат. почката, да, на Буквално човек е... Ма това е къстъм. Къстаме всичкото, бе. Това е единствената, между другото, единствената добре направена кола, брат. Ей, другата не Отива. мога да я видиш, защото се Другата не скрили, мога да брат. видя, ще е скрита, да, но... И тук като КГБ, брат. Спрямо
То за нещастие, проблема е, че аз съм повече механик професионален, отколкото професионален Те пилот. хората си намерили механици, нека трябва да... Да, в смисъл RTR, пращаме му станк от щатите. Той го записал в телефона, вон кола, ао, чупих я та, стената тотал, прати още една, ай. Тази зона наистина е където, в принцип, и тя натурално изтегляш. Там, брат, буквално трябва да я обърнеш на стотинка. А реално пък на картата са сложили такива флоут зони. То не се подразбира, че може ръчни, просто не силни. Да не губиш темпа. Те всички правят такива. Ето винаги аз като сменям посоката и аз само я дабвам я. Но само там е позволено. Там и там. Те пък също са писали, че искат броня в стената, но не да се опираш в нея и да отскачаш. Да я влачиш, лекенько да забърсваш. Това е много тънък момент. Тънък е. Верно ли е? Да. Имам чувство, че сме на най-високото ниво дрифт в Европа, брат. Чакай, бе. Те искат и да караме добре. Да. Грип все още няма, никой не дава газ, за да сложиш гума. Като цяло има и го прави. Излизам с левитка, да знаеш. Пази се от него, все още той няма хубаво завършен ран, да знаеш. Ще забавят нещата, брат, явно нямаме късмет. Чай, че науката дойде да спотва до мене, баца и тълпата, то ще кажеш, че е някакъв модел и пари раздава. Излизам чейт. Разбавам пе би, дръж дистанцията, пази се. Добре беше това, айде успех. Да, добре, не успя да потънеш хубаво тук в третата зона на първия завой, но останалото беше окей. И пак много рано към втора зона я обърна и не я изпица хубаво. Да знаеш, те даже са разширили линията преди втора зона, се я направили като арка. Брах, окей, чисто идвам за гориво и влизам в бокса за гони. Повече и предавката ми със сигурност в момента ми е дълга. Като върнах гъста, аз си усещам колата как има много ръкони още, оборот. Ако митеш малко повече и я замъзни малко след към четвъртата зона. Това ентри беше много хубаво, между другото, най-хубавото сега. Другите две зони от първия кръг бяха добре, но пак малко рано я обръщаш за втория обратен. Брахте, сега се почина в 5 минути, не повече, и си излежа за още 2 рана и най-вероятно ще спазва тази сесия, защото колата няма така това жега в момента. Разбрана е бе, той има 20 минути и без това, така че най-вероятно ще направиш още 2 рана, така или иначе. Нещо се забавя, гледам, че то пак го разтоваря от камиона или че май пак се ударил, ма не знам, нещо че следвам. Така че тия определено са последните и това е. Само да ми кажеш после лид или чейти с кой ще си. Много време има 10 коли пред мене, но сега почваме да се прибутваме и ще ти кажа къде е момента. Прибраха ли ви верно, бе? Майка, това не е сериозно.
момента сме четвъртък преди нощната тренировка. Минали са 2 тренировъчни сесии. Не се изхвърлям директно от началото, стил Петю, отново, защото искам постепенно да градирам в ръновете. До момента това, което знаем за това трасе е, че спрямо минали години, за да влезеш топ 32, трябва да имаш минимум 90 точки, което означава, че нямаш много време да грешиш по време на тренировки. Тъпото е, че сме wildcard и сме в група, те са разделени тия 50 пилота на 3 групи. И ние сме в групата с най-слабите пилоти, wildcardите, и при нас имаше пилоти, няма да им казвам името, но Адри и Илича се блъскат по няколко пъти, човек. В смисъл, направили сме за 1 час 2 батъла. Както и да е, момчета се раздават, нали, така трябва да се прави. Няма още увереност в цялата работа, няма какво да ви лъжа. Но имаме още една нощна сесия, половин час, това ще са 2 ръна, няма да е повече. Утре имаме 2 сесии, имаме време да подобрим нещата и смятам, че имаме шанс наистина да се квалифицираме. Да, аз само да кажа, че от първия рън до последния има подобрение, нали, реално. Така че тъпото е, че тъмън влиза в ритъм един пилот, нали, на тренировка влиза в ритъм, почваш да фащаш линията и спира карането за 15 минути. Защото тук ние сме и на друго темпо. 2 ръна гуми, 2 ръна бензин. Ние сипваме бензин в другия край на площадката, защото има специална зона за зареждане бензин. И той Петю прави 2 ръна, отива да сипе бензин, губиме 5 минути, дойде тук сменят гуми, губиме 5 минути и идеме пак на опашката. И то някой се блъсне, много се бехме наплашили това трасе. Да, изглежда страшно, но долу от земята е окей, не е толкова, нали, опасно. Просто Петю наистина трябва да дигне агресията и комитмента до такава степен, където ние не сме казали на други места. То не се изисква. Просто тук искат яко газ, яко ъгъл, искат и да си консистентен. Тия пилоти тук, не дет съм ги гледал, те не са толкова вау, просто са много консистентни. Те, повечето от тях не правят грешки от първия им рън на тренировка. Апдейт във връзка с трасето. Беше ни странно с Стефан, че са променили дисела в началото на първа зона. По принцип беше цялата първа зона преди нея и малко след нея. И сега го бяха променили да е дисел зоната да е преди зоната и част от нея, което видяхме, че не работи и никой от протата не го правеше. Получихме съобщение в драйвърс групата, че дисел е както преди. Ай, отиваме на нощно каране. Yeah. Check me out. Look, I run this bitch. And I'ma keep running, but I'm never running out of money. I'm a dog, I'm a skunk. The ceiling with a nigga, my car. So pretty, all these hoes money, nigga. Yeah, I got Пушика вече седи за 2 ръна, на втория рън почти нищо не се вижда. go boom, got a black ass gun in a bag, got a bitch. And it looks like I'm a guy like this. Cause we be stunting on these bitches, get money on these bitches, 250 on the wrist, nigga, we be the illest, we be the realest, CMB niggas. Грипа изглежда добре, брат. Тия дизелжите на трайса и те подскачаха колите добре. Само да ти напомня, възползвай се от новия дизел, не я мисли тази първа зона. След искам да си сетнеш колата добре за следващите 2 зони и по-външно и хубава дълга зона, окей? Напомням, хубава дълга зона. And I'ma keep running, but I'm never running out of money. I'm a dog, I'm a skunk. If I don't do nothing in my car, so pretty, all these hoes gon' fuck it. I got Добре, сега внимайте, защото той много комитва, много overкомитва, но не е плавен шофьор изобщо, много е насечен и той. Добре, това не беше добър лидер, не е трайно, да. Окей. Пак изпусна на следващите 2 зони, защото пусна много его, но дългата зона ми хареса много, браво. Добре, браво, изчакай го и напри едно рънче, ако искаш, да, изчакай го. A brand new truck, a brand new bike, a brand new house, a brand new site, a brand new bitch, live a hood rich life. Another case. Them niggas know they gangsters from the hood, you heard me? I'm a nigga out the back, know y'all can claim it, you heard me? Them niggas been street, man. We always raised together. Свършиха нощните тренировки, завиваме колата. Чух, че колите парят рано. И излязах
20 минути преди сесията да се редя на опашка и бях последен на опашката. Та хората трайхардят за всеки рън и факт, първите 4, които се бяха наредили, направиха по 2 обиколки, аз успях да направя само една, нали? Само един тандем. Обиколката беше тъпа, не ми хареса, но утре ще почна вече да го сглабям и да натискам. Вече ще трябва да изкарам зъбите, защото виждам, че просто с посредствена работа сме много далече от истината. Та така. Падни хубаво, но не дай да гониш броня на стена ми е идеята. От първа зона. Да, но просто е много лесно. Ако пипнеш броня на стена, много лесно я се тъпваш за следващите 2. Да, но не е задължително според мен. Не, защото е много по-лесно. Се помня, че засилка на ентрито от третия гол, много време я влачих на ръцна. Да, видях. И реално обаче те прибира. Като си на газ, те прибират сега. Дигай агресията, ако се чувстваш комфортно. Предния рън, първите 3 зони са ти хубави. Та дългата малко плитко я изкарваш, едно с едната гума на чертата. Иска ми се да потънеш повече. Окей, добре. Отвътре изглежда, че съм добре, но ще потъна повече, разбрахте? И Пепи ме прави, че в момента си една от по-бързите коли на трасето, така че просто гледай да потъваш и да поддържаш хубава линия, окей? Захареса ми. Багажника, Пепи. Много добре, браво. Време за квалификации след 10 минути. Петю вече е долу на опашката. Той в себе си има хубав рън, защото той е правил хубави рънове и днеска потренирахме първата сесия добре. 6 ръна, даже можеше и 8 да вкараме, но така се стекоха обстоятелствата. Но за съжаление втората сесия имаше малко предреждане, хората си карат колите надолу 2 часа преди тренировка. Това е нещо, което никой не ти казва за Drift Masters и направихме един рън. Така че каквото е запомнил и каквото му е в мускулите, надявам се да го повтори. Има хубав рън в него, има рън за 85 точки, който е, тук това е нисък рън, нали, дето евентуално ще ни вкара. Това ще е първия рън, втория рън е божа работа вече, ама да не говорим все още. Да знаеш, че съм се вързал, пред мен има 2 коли. Добре, да кара то на Илич му дадоха 77, той направи доста мазен с много подпирания в стената и му дадоха 70, но си пълна зоните като цяло. Сега гледам този Званденбург, шарна с 40 как върви. We go back onto the start line to this young man. It's going to be Petro Radichev from Bulgaria. Incredible car, pro-charged LS in a Mercedes-Benz R230 flag series. I mean,
this car sounds and looks amazing. And here we go, and look how fast it is as well. Very nimble, very able chassis. Starts to put it where it needs to be now. Looks for that outside zone. Slams on the throttle. He's shallow on outside zone 3 now as he flicks the car. Does he have to wash on the handbrake? He does, and barely makes it to outside zone 4. As he lights up the tyres, all of the power on that 850 being used. Now looking to work his way around this line, like across the line. This transition though, I mean, look at this. Loads the car up and just, even in slow motion, it's fast. Yeah. So I'm really, really hoping things go well for qualifying for him, because that car, to chase that, would be very, very interesting for a lot of drivers if that's something that we see from Petiot more and more. But I love unique chassis, love unique engine packages. So for me, this just gets those extra bonus points. Добре, имаше агресия, но почти всичките си зони бяха по-близки, така сега ще видим какво ще отсъдат колегите. Но агресията ми хареса. Пепи, чуваш ли ме, Пепи? Чувам те, какво става, слушам. Порязаха ни от линията 67 точки имаш общо, от линията са ни порязали. Другите си 14 там, ъгъл и 16 и половина ли, какво е? Просто трябва да разшириме тази линия и мисля, че сме в играта с тази агресия. Окей, добре, ще взема всичко много по-бързо на следващия ран. Връщам се в бокса за горива и гуми. Добре, разбрана, Пепи, да ми ще гледаме и ще лафиме. Нещата не са добре, защото карах много вътрешно през цялото трасе. Аз усетих отвътре, че съм сравнително вътре на зоните, т.е. не дълбоко. Обаче след като гледах лайва, въобще не знаех, не очаквах, че съм толкова всъщност плитко. Това не е най-добрият рън, който съм правил през деня. Ще трябва да малко да вкараме X-фактора в цялата работа и малко да рискувам, защото на база това, което съм правил, според мен няма да запиша повече от 80, а ние търсиме повече, за да може да влезе в играта. С Стефчо разгледахме ръна, видяхме къде са ми грешките. Настъпал съм малко ентри линията, откъдето имам 3-4 точки deduction. И оверал същото поведение на колата, но просто по-външно по време на цялото трасе. Да го направя без да взривявам колата в стената, ще видим как ще мине. Сега е момента, в който трябва да рискувам, така че ще дам всичко от себе си. Ще видим какво ще най-след малко. В смисъл няма какво да губим. Петьо! Картопи нямаме обаче, да почваме. Пепи, чуваме ли се, Пепи? Да, точно влязах в колата и сега ще започвам да се връзвам, нали? Първия минал, квалификацията. Това, което забелязах е, че отпадат с 82 точки, това е границата. В момента, което означава, че наистина трябва да направим солиден рънбат. Да, от 82,5 е катов, те ще раздадат на вторите. Може и някакви нули да се върнат, така че Пепи дай всичко от себе си и вече си има грип, така че просто дай всичко от себе си, малко комитмент. Да, ще комитна. Пепи ме причепицата изглежда на грипена, как те даже Винчика го интервюираха и каза, че е на грипена, така че грипа го има, комитмента от тебе. I love it, a completely unique new machine as he now works his way through all. A little bit of understeer coming into play now. The track conditions changing and evolving every single turn of the wheel. He looks for outside zone 4, finds the back in towards the wall, stands on the foot brake, heavy amount of foot braking. Slowed that car down incredibly as he now lets it unwind, and it's going to affect his line into 5, but he makes it work, that's for sure, as he now looks for the final outside zone, comes up a little short and across the line. Мисля, че не беше добър, Стенчо. Мисля, че не беше добър. Да, дългата пак. Средата потъна на дългата и последната пак са на гума, на другите бяха по-добре. Затова на ентито не знам как ще го отсъдат вече, сега ще видим.
Еми, по-добре бе пино е 74,5, съжалявам. Връщам се към питовете. Вътре изглежда страшничко, бе. Близко. Сега ще ви го кажа по най-точния начин. Не бях достатъчно добър. Добро сме играли. Нема ли сме шанс? Смятам, че мога да стана по-добър от това, което виждате. Обаче, трябва наистина да покарам още. Аз имам фрапантни грешки за това ниво на състезание. Наистина, какво си говориме? Ако трябва да сме честни, не знам Стефчо дали ти си на това мнение, трябваше да стане малко чудо, за да мога да влезем в играта. Да, аз не съм очаквал, че ще дойдем да ги отрепаме. Да. Мисля, за мен квалифицирането беше най-високата цел. Единствената цел. Мисля, ние сме дошли на дрифт маса. Какво ти да си говорим е дрифт. Тук хората, това да ти казах първо, те не са вау, ама нема грешка. Нема грешка. Те не правят грешки. Амплитудата, в която го правят, не е нещо недостижимо, наистина, просто от 10 ръна 9 са такива. Докато при мен от 10 ръна 2 са такива, т.е. трябва просто да се дигне все едно рампа, повторенията, консистенцията да се дигне. Наистина не е нещо недостижимо, обаче... Изкаране на Сливен няма да стане. Ще трябва тук да ни бият малко и... Да. Тъпо ми е, защото виждам, брутална подкрепа от цялата българска публика, макар и сигурно една трета да е лицемерна. Тъпо ми и за момчетата, но все пак още сме на фазата по-дълбоко не мога по-бързо, така че взимам си уроците, анализираме всичко случило се и продължавам да дигам нивото. Надявам се до година пак да ни вземат, за да може да опитаме още веднъж. Просто не виреем ли в такава среда, ние много трудно ще я догоним. Благодаря отново на цялата публика, на всички, които гласуваха, за да сме тук. Благодаря на спонсорите ни. Мотул България, бензиностанции Круиз, на тенската ми отдолу са. На целия екип. Спотъра Стефчо, той много бързо влезе в час, няма какво да си говорим, той си е в час, аз това съм го викнал. Прекаля. Не знам, аз просто нещата, които виждам, не съм ги виждал. Ти си викаш, брат, той е бавен, ама той човек си кара с 100. Просто е бавен, защото другите са бързи. Най-бавната им писта, една от най-бавните им, брат, ти засилаш 130 срещу стената. Не, между другото, знаете ли какво е интересно на тази писта? Че като дойдох знаех, че това е супер лесно трасе, което се състои от 3 еднакви обратни. Обаче се оказва, че са 3 абсолютно различни обратни и това е защото начина по който се влиза в тях. В ентрито влизаш бързо в много бавно, на втория обратен трябва да влезеш по различен начин и на третия обратен по различен начин от първите два. Те са 3 обратни еднакви уж, ама не са толкова еднакви и наистина трасето е чаленджинг с това, че изисква да си постоянно до стената. И много добри пилоти си почупиха колите. Факт е това, че съм си запазил колата, не го броях като победа. Сега ме бях решил да я подпра, но няма подпрях. Не знам защо. И сега няма какво да се лъжим, здрава кола да си тръгваме да сме направили нищо, не е похвално. Не е похвално, защото като чуя, поне колата е здрава. Просто тук колите се рискуват, в смисъл много по-скъпи коли, се рискуват постоянно. Това е, че за тях не е риск. Мисля, аз като видя, брат, Джам Дин, идва 140 срещу стената, безръчна за мен изглежда рисковано. Но той го прави 10 пъти от 10 пъти. Интересното е, че наистина колите на записите изглеждат много готино. Обаче, ако ги видите на живо, нямате представа за какви окриски става на въпрос и това е просто защото с това каране наистина няма как да се поддържа кола в перфектно състояние, освен ако 20 човека няма ближат между всяко състезание. На нас другите пилоти ни похвалиха, че колата ни е нова и лъскава. Да, това викате, дано няма да се сипеш. Тя защото не е карана. Тя просто не е виждала такова каране. Така. Добре, мерси пак на всички, продължаваме напред. Регруп, аналайз там и тръда и дано сме по-добри следващия. Get your hands up 'cause you think you got it. Going crazy when I even started.
Снимаш вече, нали? Да. Добре, нещо интересно. Виждате ли тази камера, готените кадри са от нея. Тази камера ни беше открадната. Тя в принцип стои след това нещо е така на колата, снима. Беше открадната в този вид. На пистата имаше един циганин, той изглежда така. Хубавото е, че добре, че са модерни времена. Там през приложението виждаш я къде и разбираш, че намираш мангала на трасето. Пазете си техниката, защото е ценно. Ай.